към политическите нагласи у нас. Месец преди ротацията на правителството, оценките за основните институции остават ниски. Това показва данните от проучване на агенция Тренд, направено по поръчка на вестник 24 часа в периода между 17 и 24 януари сред 1016 пълнолетни граждани. Парламентът получава най-нисък дял положителни оценки – 15%. Правителството се ползва с подкрепата на 22% от анкетираните. Без съществена промяна остава и нагласата към президента. Той получава 52% отрицателна оценка и 36% положителна. Сред политическите партии най-висока е подкрепата за ГЕРБ СДС – 24,8%. След тях се нареждат Продължаваме промяната – Демократична България с 17,8%. Възраждане запазва третата си позиция с подкрепа от 14,6% от гласуващите. Четвъртият в подредбата е ДПС с 13,8%, а петото място остава за БСП с 9,6%. За пореден месец Има такъв народ запазва позицията си с малко над бариерата за влизане в парламента с 4,8%. Според 56% от анкетираните, ротацията няма да промени съществено управлението. 15% смятат, че управлението ще стане по-добро, а 16% по-лошо след смяната на премиерите. 34% от гражданите смятат, че е време за предсрочни парламентарни избори, докато 42% са на мнение, че те не са необходими.